Здравейте, приятели! Днес ще ви кажа някои нови неща, които направих. Да, това е първото нещо, което направих. Да, вижте колко е яко. Да. Само дето тук си има път и не трябваше да взема пътека. Да. Ето към бойния край. Сега отиваме към горна малина, май беше. Или долна малина, не знам. Не си спомням как беше. Ето стигнах. Ето го прекрасното село. Малко взех едно яйце. Аре. О, не, чакай. Опа. Да, горна малина. Да, виждате. Не знам дали ви го казвам. Май не съм. Не, също съм го показвал. Това е кметството, да. Е, така изглежда отвътре. Да. И тук е чакалнята. Да. Тук направих също път и това е един блок. То не е блок, хотел, извинете, моя грешка. Да, ето така изглеждат масите. Това тук е бара. И тук е рецепцията. Това е първият етаж. Всички стаи са еднакви. Ето да видите. Да. Няма да се... ми се занимаваш да правя различни стаи, пък и като гледам почти всички хотели, стаите са ми почти едни и същи, така че малко ми се да спомня това легло. Да. Така изглежда. Да видите, че всички стаи са едни и същи. Да. Чекайте. Окей. Аз тук бях, май бях. Ето и последния. Изглежда като блок, но е хотел всъщност. Да. Ето. Да видите, че не ви лъжа. Всички стаи са едни и същи. Не ми се занимаваше да правя асансьор, защото нямаше доста място. Да, като цяло това е. Чакайте да сложат табелки, че това е хотел. Само да ги намеря. Ето ги. Опа. Ето, готово. Има още неща да правя. Но за сега не знам какви къщи да направя и какви хотели. Но мисля, че има още хотели в Горна малина.
В бомбоненият град вече няма да има къщи, защото там е препълнено с къщи. Да. Брати животинки тук малко се измежда, ама няма значение. Ами да, като цяло това беше от този клип. Абонирайте се за това канал, че си една голяма камбанка и слагайте палец нагоре. Чао!